Здравейте, фентази маняци! Това е фентази с европейското първенство в волейбол. Евроволи 2023 година. Много важно и съществено значение, че тук разделяме на мъже и жени. Днес сме за последно мъже и жени, разбира се. Жени бронз плюс финал, разбира се, жени плюс мъже, плюс половете на мъжете, разбира се, така наречените групи, но ги разделяме на полове, така да се каже, във волейбола, нека на групи, както примерно в футбола и в баскетбола. Това е много важно да се знае. Вижте, тук вече така нареченото локване случи, затова ние предварително предвидихме това, тъй като времето ни се оказа в крайна сметка, че не е това, което е и не е това, което изглежда, и разбира се, за това не забравяйте просто да поставите нещата си по този гледна точка, че трябва по-рано да дадете вашите прогнози, разбира се, примерно ето тук се застраховаме, разбира се, и с дъчаните. Така, и какво в случая имаме, разбира се. Тук в случая имаме Гърция срещу Румъния, гърците да бият, но румънците водят, и какво сме избрали като кой ще бележи най-много точки, разбира се, Александрос Арапцис. След това продължаваме, разбира се, Испания срещу Финландия, испанците да бият, но кой ще е, разбира се, и този, който ще направи най-много точки испанец, ще е, разбира се, и той ще е Андрес Хесус Вилена. Продължаваме с жените. Жените, разбира се, италянките ще вземат бронза срещу нидерландките без проблеми. Като случая, кой сме избрали? Алесия Оро да отбележи най-много точки, разбира се. И сега продължаваме с Дания Черна гора. Дания Черна гора в случая 3-1 за Дания като прогноза. 3 септември, разбира се, в 7 часа. Но 7 часа това време, тъй като не отговаря, точно в момента не сме проверяли точно в коя зона сме намираме, но може би изоставаме с 1 час, или по-скоро 1 час е напред тази зона, но 1 час изостава спрямо българската зона. На област, така да се каже, съвпадаща, която съвпада с Хелзинки и така нататък, но това вече е много дълга тема за говорене, така че нека да продължим с това. Дания срещу Черна гора. Who scored the most points? Country, Denmark, Дания, и разбира се почваме да изборяваме, както винаги, нашите дъчани. Алфред Грамков и Остергард, Аксел Якобсен, Аксел Валдемер Ю Ларсен, Йохахим Хеселхот, Мац Кейт Янсен, Микел Хоф, Николай Хьорт, Оскар Кирстен Матсен, Расмус Брюник Нилсен, Расмус Микселсон, Симон Таберман Ундерхолт, Симон Йостер Елгард Андерсен, Тобиас Холкскяер, Урик Бодал. Така, и в случая ние сме си избрали Аксел Якобсен, но в случая можем, тъй като все още имаме право на ротация, разбира се, ще си изберем Матсен. Матсен, така да се каже, е един от сравнително по-левалентните играчи, но все пак може да влезне и да покаже класта си. Тук в случая продължаваме с Естония срещу Швейцария. Естония-Швейцария, това е вече в А група, така да се каже, или Пул А. Това е във волейбол, разбира се, и в плажния волейбол, но вече сега да ни влизаме по друга си плажен волейбол, разбира се. Там също са разделени на пулове. Естония, но това ще го видите на Олимпиада. Естония срещу Швейцария. Тук в случая, разбира се, швейцарците не би трябвало да имат проблеми с естонците. 1-3 или 0-3. Преспокойно who scored the most points. Разбира се, Швейцария. И тук вече изборяме, разбира се, швейцарските волейболисти. Александър Лангвайлер, Анес Пержич, Бруно Юкич Сунарич, Йонас Петър, Юлиан Вайсик, Карим Церика, Ларс Миге, Линус Бирхлер, Лука Мюлер, Лука Ухрих, Пер Харксен, Квентин Целер, Рето Гигер, Симон Мак. И в случая, разбира се, Карим Церика би свършил добра работа, но Линус Бирхлер е много интересен играч, така че Линус Бирхлер със сигурност. След това продължаваме с Израел, Португалия, Who scored the most points. В случая португалците няма да имат проблеми отново срещу израелците. Израелците са така наречените пълни аутсайдери, бихме казали в тази група.
така че никакъв проблем, разбира се, за португалците да вземат този двубой. Не всеки път, разбира се, израелците се опъват понякога, така че може да се опънат и на португалците, но това може би няма да се случи този път. И сега, разбира се, избрахме кой ще who scored the most points, разбира се, Португалия ще е държавата, която ще направи и кой ще е, разбира се, Александре Ферейра, Андрес Маркес, Андре Перейра, Бруно Куния, Филип Цветани, Гонсало Соса, Иво Касас, Хосе Андраде, Хосе Бело, Хосе Педро, Пинто, Лоренсо Мартинс, Мигел Синфронио, Мигел Тавареш Родригеш, Тиаго Дасила Виолас. Разбира се, тук или Бруно Куня, или Перейра, но нека, разбира се, Андре Перейра в случая да е. Но в случая вероятността и Виолас да го направи е абсолютно голяма, но вече подробната статистика, която трябва да се влиза в португалската статистика, не сме толкова тръгнали да го правим, но който иска, разбира се, може да влезне, разбира се, в сайта на Евроволи и да провери това. А сега тук минаваме на България-Хърватска. Много важен матч за българите в случая, тъй като се борят за по-призово класиране, за да може по-лесен противник да има на осмина финала за България, разбира се, особено като домакин. България срещу Хърватска случай, разбира се, тук ще е много труден матч, може българите даже да паднат, но все пак 3 на 1 за България. Who scored the most points? Разбира се, България ще е, т.е. България като държава и кой, разбира се, ще е. Нека набързо да изброи българските волейболисти: Алекс Костанов, Александър Николов, Аспарухов, Денис Карягин, Георги Бартоев, Георги Сеганов. Чакайте, че някакъв аутопик се цъкна. Така, нека набързо да се върнем към Сегано. Бяхме стигнали Илия Петков, Мартина Танасов, Николай Колев, Николай Пенчев, Симеон Добрев, Светослав Гоцев, Теодор Солпаров, Цветан Сокол. Разбира се, ние отново Цветан Сокол ще си търсим. След това продължаваме на Полша срещу Северна Македония. Тук, разбира се, поляците няма да имат проблеми срещу македонците в никакъв случай. Северномакедонците няма да са никакъв проблем в случая за поляците по никакъв начин. Така, със сигурност резултатът ще е 3 на 0 за поляците. Само в момента да опитаме, разбира се, да стигнем до това, тъй като тук нещо пак някакъв аутопик не се цъкне. Да, ще направим един бърз, така да се кажем, едно бързо рестартиране, разбира се, на страница свързана с Евроволи. Така че през това време не забравяйте да се абонирате за канала, да ни последвате в TikTok, Facebook и Instagram. Как става абонирането? Абонира се тук горе във вашия тесен ъгъл, разбира се, по време на самото видео и в края на видеото и в началото на видео процедурата, разбира се, се вижда. Също така харесате това видео. Отделно на това напишете коментар или за Евроволи, разбира се, или за, така да се каже, също свързано нещо или събитие, което все още ви допада и все още не е влезло в нашото поле зрение, също ще бъде вкарано, разбира се, но какво предстои, разбира се, нека да се върне на това какво предстои. Предстоят много важни моменти, които са свързани с, разбира се, най-важното събитие, което може би ще отнеме другата седмица и ще отнеме повече от много по-важни събития, но все пак това важно събитие ще се случи в събота, така да се каже, през нощта, т.е. петък също събота. Това, разбира се, е стартирането на НФЛ, но разбира се, след това световното финала по баскетбол, Евроволи, може би финала ще е и тогава също, плюс втората седмица от обиколката на Испания, много интересни събития, плюс сме вметнали Шампионска лига. За снукър все още не сме помислили, имаше запитващи от снукъра, но от снукър гледна точка все още не сме погледнали нещата от тази гледна точка. Така продължаваме с Полша, Северна Македония. Разбира се, Полша няма да имат проблеми в никакъв случай срещу македонците. 3 на 0 или 3 на 1, директно 3 на 0 даже бихме търсили като резултат. Who scored the most points? Разбира се, кой ще отбележи повече точки, разбира се, поляците.
това не е никакъв проблем да се отгадне, така да се каже, даже от който и да би било. Но все пак нека да си отидем към тази гледна точка да са поляците, разбира се. И разбира се, кой ще е играч, разбира се, малко ще бъдат изброени играчите, както винаги. Тук ще видите списъка, който ще бъде отделен в момента и ще бъде, така да се каже, не на аутопик, както сега в случай, просто ще бъдат описани изказани имената им по-скоро: Александър Сливка, Бартош Бендрус, Бартош Куряк, Грегор Шломас, Якоб Кончаковски, Якоб Побиваск, Камил Семенюк, Карл Клос, Марчин Януш, Норберт Хубер, Павел Затхорски, Томаш Форна, Вилфред Леон Венерум и Лукаш Казмирек. Лукаш Казмирек също не е лоша опция, но Вилфред Леон Вернеро ние се излагаме просто на играчите, които реално погледнато може да направят нещо. И ето тук идва финала за жени. Така че финал за жени е много интересен, отново балкански този финал, отново Сърбия срещу Турция. Това вече сме огледали в много издания на Евроволи, в много полуфинали, така да се каже, на олимпийски игри, на световни първенства и дори в много важни фази, така да се каже, и на Лигата на нациите. Така че нещо, което е абсолютно нормално. Сърбия срещу Турция, финал жени волейбол. Може много да се изказва, но туркините имат една идея, предимство, разбира се. За пореден път може да сграбчат златните медали пред сръбкините, разбира се. Who scored the most points? Разбира се, отново ще е Турция, държавата, която ще направи повече точки, разбира се, и най-вероятно в този случай няма какво толкова да се сгреши. Туркините с една лека класа, така може и да е минимална тази класа, над, разбира се, своя опонент, така че нека да изборим, разбира се, и волейболистките. Тук отново един бърз аутопик се случи, но това не е фатално, когато се случват аутопикове. Те ви помагат, разбира се, понякога не. Това го знаете, разбира се, може да погледнете световното първенство. Двете световни първенства, които минаха и за жени, и за мъже. Аутопикове сме правили постоянно. Тук продължавам. Ашли Калъч, Айча Айкъч, Кънсу Ойспай, Дерян Чебюкску, Ебар Каракурт, Еда Ердем Дюндар, Елиф Шахин, Гизем Урген, Хандам Баладин, Кюбра Акман, Милиса Тереза Варгас, Симке Себне Акуш, Зехра Гюнеш и Илки Найдън. В случая, разбира се, отново ще търсим Варгас, тъй като, така да се каже, по-сигурната, вече търсихме Гюнеш, по-добре Варгас. Можете, разбира се, и Дюндар и Шахин, разбира се, не е лоша опция, но Варгас, Мелиса Тереза Варгас е опцията, разбира се, за този, разбира се, състезателката, която ще отбележим най-много. Разбира се, продължаваме с Белгия, Германия. Разбира се, немците няма да имат проблем в никакъв случай с белгийците. Просто немците са от класата, която белгийците не са. Разбира се, в последната среща на Евроволи за тази седмица и разбира се за този ден, в случая, който се пада седми на шестия, тъй като след малко ще направим обзор, разбира се, и за шестия ден. Германия, разбира се, who scored the most points. И тук, разбира се, както винаги, ще изберем волейболистите на Германия: Антон Бреме, Кристиан Фром, Денис Викторович Калиберда, Ерик Рьорс, Флориан Краге, Джорджио Грозер, Йоханес Тиле, Юлиан Ценгер, Лукас Имануел Кампа, Лукас Масе, Мориц Карлицек, Мориц Райхерт, Рубен Шот и Тобиас Крик. В случай отново за Грозер, може и за Форм, може и за Карлицек, може и за Райхерт, който си реши, но ние, така да се каже, на по-именития в случая избираме да, така да се каже, да предикнем или така да се каже, да дадем своята си прогноза и разбира се, после ще има бърз обзор какво се случва по етажите, както се казва, но нека все пак да си се върнем на вчерашния ден и какво се случи там.
Разбира се, какво се случи там? Тук в случая, точно заради това време не успяхме да направим Турция, Гърция и Словения, Испания, така да се каже, някакви прогнози. Но в случая Турция, Гърция ще споменем 3-1 за турците. Димитриос Мукалис, реално погледнато, Гръка е бил най-добрият, така да се каже, нападател. Словения срещу Испания, разбира се, тук отново 3-0 за словенците. Това малко леко предвидимо, разбира се, 3-0 за словенците, 3-1 за турците. Просто трябваше малко по-рано да задействаме, но не знаехме точно тази опция. В случая Нидерландия срещу Чехия 3-1, т.е. ние знаехме тази опция, но не знаехме, че часовия ни пояс и диапазон не е за последен момент. Това вече е друга, както се казва, класа, която трябва да се дава в случая. И разбира се, Нидерландия срещу Чехия 3-1 за Нидерландия, прогноза 3-0 в крайна сметка, 2 точки. Така България срещу Украина, точен резултат, разбира се, от към Киеве 3-1, само че не е този, който ще отбележи, разбира се. И тук Израел, Франция също точен 0-3, но не е този, който се отбележи. И тук в случая не успяваме да познаем, разбира се, че северномакедонците побеждават черногорците. Реално погледнато, това е за миналия ден и сега, разбира се, както винаги, ще преминем и през така наречената английска част, която, разбира се, вече е неразделна част от нашите епизоди и за сега няма да бъде разделена, разбира се, и ще си остане неразделна до тогава, докато просто има обединени обзори. В обединените обзори ще има само български и само английски отделни части, но до тогава комбинирано действаме. Вече след време ще видим дали да отделим секция само български и само английски, но това ще отнеме доста време. За сега не разполагаме с това време с оглед събитията, които предстоят. Така продължаваме. Hi guys, we are DNL Fantasy and we're here with Everly 2023 and we have women bronze medals and of course the final of the women and then the men. What's happened actually in the last matches, actually it's not the last but it's not the least matches that we have, but it's in the middle when we can do it to say that things. Here, Greece against Romania. It's Greece goal to win 3-1, and the player that we picked it's Alexandros Ratsis. And then Spain against Finland. Spain go to win, and the player that most points would be Spain, of course, the nation, but the player it's Andres Jesus Vilena. Then we go to the bronze medals of the women. It's the small final. Netherlands against Italy. Italy go to win, and of course the top scorer come from Italy, and Italy picked the player that we picked the player, and the player is Alessia Orr. Then we go to the next. It's Denmark against Montenegro, 3-1 for Denmark. Who scored the most points? Denmark, and the player Oscar Kiesten. Then we go to Estonia against Switzerland. Switzerland, who has more the score points? Switzerland country, player Linus Birchel. Then we go to Israel against Portugal. Israel, of course, who scored the most points? Country, it's Portugal. Player, it's Andre Pereira. Then we go to Bulgaria against Croatia. Who scored the most points? Bulgaria goes to score the most points, and player Cvetan Sokol. We go here Poland against, of course, North Macedonia. Who scored the most points? It's Poland, and player Wilfred Leon, of course. And then the final, and we go now to the final to all what we can do it in the final. Serbia against Turkey, 1-3 for Turkey. Who scored the most points? Turkey. And here it's actually the name of all players of Turkey to go to must to score. Also, Kavac, Ajakac, Kasus, Paim, Deria, Cibuktugu, Erbrakara, Kurta, Eda, Erdam Tundar, Elis Shahin, Kisem Orken, Hatam Palatin, Kyobra Akman, Melissa Teresa Vargas, Simke Sebne Akos, Zehra Gunes, Elkinaiten. That's actually we stay for Melissa Teresa Vargas.
And of course we go to Belgium and Germany, and for our Germany public that we have in our videos, and then send them so many things. We go actually from Bulgaria side and we go to Germany side, and here we score the most points. It's Germany, the country, and the player. We go to the player over and over and over another. Here, Anton Bremen, Christian Fromm, Denis Viktorovich Kaliperda, Eric Roers, Florian Krage, Georgi Koser, Johannes Thiele, Julian Zenger, Lukas Immanuel Kamper, Lukas Masse, Moritz Karlitzek, Moritz Reichert, Ruben Schott, Tobias Krieg. Das sozusagen, das war's. Und machen wir das. Wir wiederholen nochmal. Wir sprechen nicht auf die deutsche Seite, aber ein bisschen überzählen über was eigentlich die deutsche Mannschaft macht. Das sozusagen machen wir ein bisschen Deutsch hier mitzustellen und was eigentlich dort passiert und was eigentlich mitmachen würde. Die deutsche Mannschaft wird eigentlich die Belgier schlagen, und das sagen wir so. Das Meisterschaft wird auf jeden Fall weiter für die deutsche Mannschaft, und wir sehen nächstes Mal wieder ein bisschen durchsprechen, und nicht vergessen, einfach zum Kanal zu abonnieren, einfach dort mitzumachen, und schreiben Sie auf jeden Fall eine Kommentare da unten, und wir sehen gleich, was eigentlich los, aber ein bisschen, das mache ich speziell auf die deutsche Publik und die Deutschen einfach mitsehen und mithören, und hören Sie auch, dass ein bisschen ein Klage und klare Seite aufzusprechen, aber ein bisschen für uns und für ihre, das einfach nicht ein deutscher Kanal mitzumachen für dieses Jahr, aber nächstes Jahr machen wir das natürlich. Wir sehen nächstes Mal wieder, und nicht vergessen, einfach zum Kanal zu abonnieren und die Kommentare auch zu schreiben. That was a little bit German in diese so complete in the question Belgium against Germany, and 1-3 for Germany, and Georg Hauser go to the top scorer. Here for the Bulgarian, of course, the people, they want to realize that we spoke in Bulgarian, and we don't need to repeat the name in all of this site, but the result would be 3-1. That was for us. Don't forget to subscribe our channel, smash the like button, follow us on TikTok, Facebook, and Instagram. Write the comments down below. Of course, this to 5th September 1859 Bulgarian time, of course 5:59 p.m. Central European time, and of course not last and not least 1:59. It's of course, this is the question, when is the opposite side, or not the opposite side, but when is some question about this. It's 10:59 a.m. American time. Don't forget this. For the people from the other of the ocean, not in the Europe. We can see you later, and follow us on TikTok, Facebook, and Instagram. Smash the like button, write the comments down below, and we'll see you later. Разбира се, сега направим едни вметки така накратко. Какво да констатираме тук, разбира се, като разбира се обобщение от това. Много важно, бронзови медали Нидерландия срещу Италия. Много важно, разбира се, финала Сърбия срещу Турция. Акцента ще бъде върху това. Тъмнела ще бъде върху това. Абсолютно всичко, което ние предлагаме, ще бъде върху това. За съжаление, разбира се. Но не забравяйте
че това е само за днес. Утре продължаваме, разбира се, с поредния ден от Евроволи. Разбира се, също така какво се случва с световното. Разбира се, и плюс скорошно качване бързочко за какво се случва с Vuelta, така че предстои много финални километри там. Така че не забравяйте да се абонирате за канала и че при това, че предстоят, разбира се, драфта, така че не забравяйте до 5 септември 18:59 дръпнахме малко срока, 6:59 след обед можете да се запишете. Вече са лимитирани бройките, така че записвайте се. Предстои примерен NFL драфт скоро, до вторник, разбира се, така че за да можете да видите как се комплектуват нещата. Не забравяйте да се абонирате за канала, да ни последвате в TikTok, Facebook и Instagram и нека най-добрия спечели. Бай-бай!